Така, здравейте потребители от Xbox 7, аз съм Дидо от Megapixels и това е Need for Speed Most Wanted. Реших малко да поиграя, така и да снимам. Превъртял съм много пъти. Не смятам да ви показвам колко, защото не са поне сигурно 1.6.7. Нали, едно с името си Дидо. Тогава като изобщо не бях в Megapixels. И опа. Какво става тук, бе? Да, не зачувам музиката, защото... Не знам, защото бях отначало с неоригиналната. Сега пък се я направих и сейфовите ми останаха и зато. Оп. Са заблях горе там. Абе, няма проблем. Бием вятър и карам аз в насрещното платно. Ама това много забавя, бе. Кой винаги трябва да съм първи? Трябва да набивам спирачки, но ние си го правят, аз пък не знам. Кай. Гледай. Сръчната един път и той ще. Опа. Няма минаваш и върху джиови. Чай. Уху! Да, и също в този клип искам да опитам дали искате да правя поредица, как я превъртам на ново с името нещо си или пиксел също. Не, името няма да е нещо си. И не знам, не съм го преценил нещо. Не съм се замислял по тази тема. Сега тук ме хубаво. Така намалям, че това заводим. Не ги замиля, той е фръп. Пак се намалям това. Кото е, бе? Играта нещо ме намрази. Колко път съм я превъртал и съм я пил. Още като бях, нали, малък. И деца съм голям, ама да речем 6-5 години, като играх още тогава. Аз още тогава се играх. С баща ми. И тогава той, нали, знаете, ако сте играли, знаете, че има отдолу 1%, колко се е превъртял. В смисъл, колко се е стигнал до играта. И сега, ако искаш да ти е на 100%, трябва да миниш абсолютно всички нива, абсолютно всички полицаи и всичкото. Но и сега аз никога не ги минавам, защото ме мързи изключително много да ги минавам. Аз ги минавам на сефте. Ако случайно си ги мина, докато си караме една така, ако си карам фриром и минално и там за скоростта. И така е, както да сега. И нали ви казах там за процентите. Сега моето тук е на 83, на другото ми е 80, на другото ще си го кажа 76 и по-беше напълно. Вече, а пък, нали, като бях още малък, тати един път беше превъртял на 98%. И минус едното ми листони му стана 100. Ма той, нали, обича така си минава просто всичките. Да, то играта си е интересна, що пак да не ги миниш, ама някои нива са изключително дълги. Аз най-много мразя ония сърката, как бяха. Кръгчетата там, деца въртиш. Те са ми просто най-омразни. Аз обичам спринта, това ми е любимото. Мой да е 20 км, нали, аз съм си го направил, да не ми пише мили в час, вижте километража. Вижте, пише километри в час, а не мили, защото така е по-лесно да разпознам с колко карам и колко километър трябва да взема. И нали, мой да е поне 20, да го сложи 30 км, ама спринта ще се го мина, пък сърката няма да мина. И сега тук ми е най-гадният ръб, ще се намеля. И не можах да мина през якото, аз скоча. Аз вчера тук загубих, ама защото изпробвах една нова кола. Аз иначе винаги си играя с BMW, тя ме би си така, хубечка. Включително. Дидо бя завърших. И сега ще се блъсна. Дай късмет, Боже! Една вижте сега. Отдолу. Сега ще ма наблъснеш, И не можа. Айде сега ще го догоним с къти. Той къде духна? Оп, някой иска ма мина, сега ще го секна. Не можах да секна. Оп, полицай. Искате ли малко да им побягам? Айде. Мислих, че ще се наложи да го блъсна, за да ме види. Оп. Но трябва да им бягам 13 минути, трябва да пая на първия Razer. Дете ти крайне BMW-то. Ще ма някъде.
10 минути трябва да им бягам, ама като бъдат първите, като ми разкажат играта на здравето, тогава ще им бягам аз 18 минути беше. Които бягат тези деца? Нямам. Интересно да им бягаш. Яко е така като караш. Ухи, аз съм беглец от закона. Пък още не съм пуснал нито. Тук не мога да завия. Габус. Сега. Хи-хи! О, но бързо също и не трябва. Взема, аз карам с маздата. Оп! Байколо, за ко са появи ти, бе? Не! Видя ли ме вече? Ето пак от другата страна. Ася, тук ще стане интересно. Охо! Ето го! Невероятният скок! Опа! Поне видяхте. Опа, его. Аз като бях още, нали, мъничък, на те им виках БМВ-та, защото вижте им предниците не ви ли изглеждат като на ето и БМВ. Сега ще дойде. Майтите се оказа много противените. Ама не ще го видите там. Посади, Диани. Измили се. Опа! Направих биля. Чупих колата и няма си платя. На единия ми сейф там ДК или Дикей точно. Не знам аз, нали. Гледах тогава Fast and Furious 3 там Соня Дикей. Буткава история. И реших да си направя едно такова Дикей. Краля на дрифта. Нещо е така. И на единия или ДК, където пише или Дикей, дето съм си написал цялото. Имам 1 милион и нещо пари, ама няма какво. Мързи майко много. Изключително много. Още една седмица и започвам училище. Какво ще правим сега? Школа ли? Какво са? Искам. Да им бягам, да видиш. Ще се опитам поне, ще се карам бързо. Моне, кончетко ма биш намилил! Ух! Ляхтило! Оп. Засадка ли нещо, а? Добре де! Аз тая кола направих на гъс. Поне се завърти. Така, колко съм те тренирал. Ай, поне с 200 го скоча тук. С 200 ще го скоча, ама няма да успея според мен. Не ще успея. Ама са сурнах. Тук корветите много яко скачат. Един път се бях качил на джип за около 1-2 секунди. Ема нали? Там не бажахме. Оп, засада не виждам. Как ми светна точно сега, бе? Сега намери да се сменяш. Кандиша носим. Не можах да те намеря. Джипите са най-гадното нещо в играта. Той съм го кал на себе си 90 000 пъти, просто заради тях ме хващат и после си каме ми повече. Чак не намеря преди. Не съм много добър, защото не съм играл доста време. Има шипове, добре. Джипи са, Ой. Най-сей ти, бе, ком прашиш тука? Гледай, ти. Много ги обичам тия, как ма спират. Те май са пълни, да. Тука нас вода. Не се ревиш тук. Един ми се наби тая смотана песен в главата. Аз се челно с него, искате. И не можах. Аз съм се ударил и направо фръкнах, аз се въртях назад, но пък той само се изправи. Да, аз как го ударих, то бронята ми някаква остра беше и направо го изправих целия. Сега остава този да не е умрял. Искате ли умря? Умря. Нямаше просто шанс. Това с 300 км да изпука БМВ. И виждам, се удари в шипа. Няма. Уху! Сега се му обърнал, не знам какво ще направя. Трябва да ходя. Опай!
Опа! Остал тук. Аз и на карбона щях да снимам, ама нещо ми се бъгна там. Аре бе, ако искаш ли са глеко? Прав! Ама не е хубаво поседата ги удрям, маса ли га? То много. Опа, сега ще ме гонят 20. Нали, който не е играл тази игра, не знам, просто трябва да играе. Хареса бе, нали, на някой не им харесва. Нали, като Пламен, той винаги си е харесвал Underground двойката. И там, не, просто, не знам, за мен тая е по-хубава. Аз съм играл почти всички версии на Need for Speed, без, я беше, Pro Street или някаква подобна, ама тя защото ми се струва много тъп. Ако не е тъпа, пишете. Ех, как не можах бе, щях да го намиля в габажника. Ядем колко ме гонят, чай сега, да му се изпука някой джип отпреде. Чай си така най-много ме удра. Точно като погледна и те се сварят да идват. Трябва да ги махна малко. Чай взема някой друг триъгълник. Айде. Колко съм? Колко не съм убит. Ах, ти не умря, куче мръсно. Май ти ще умреш, бе, какво си мислиш? Их, ама ти къв си, бе, буклук стар. Глей, какво става, бе, бягам с на посочец. Взема наистина да им бягам 13 минути, ма ще е тъпно. Трябва да им бягам дечай. Всички ще умрат там. Не. Ама ти къв си, бе! Буклук. Чай ще вляза тук.